Поставете резените свинско месо в тигана с разтопено масло и растително олио. Запържете месото 10 минути. Направете диагонални разрези върху месото. Овкусете с сол и черен пипер. Поставете резените в тавата за печене. Обелете 2 лука. Нарежете лука на тънко. Нарежете на тънки резени няколко гъби. Запържете лука в тигана с растително олио. Сложете гъби. Овкусете с сол и черен пипер и разбъркайте добре. Сложете сместа в купа. Отседете растителното олио и сложете върху месото. Поръсете плънката с настъргана моцарела. Печете 45 минути.